мушко, Клепушко, почва пак игра. Възразил Клепушко, но братчетата му не се съгласили. И всяко прасенце тръгнало да си строи самичко своята къщичка. Из гората обаче обикалял един голям, страшен глад. Посрещни си госта, рекло малкото прасенце. Зная истината проста, заключи вратата си с ключа. Ей, сега ще те науча. Така казал Вълчо, поел дълбоко въздух и сега тук всички трябва да ми помагат. Много силно си поел дълбоко въздух, след това духнал към къщичката, силно. И след това ужас, сламата се разхвърчава и къщичка. Ох, нека само се спася и ще си построя по-здрава къщичка, като на мушко. Вълкът обаче вече си представил вкусния обяд. Затова тичал толкова бързо. Колко бързо тича вълка? Колко бързо? Тича много бързо вълка. Черпа докоснал земята. Малко му оставало и щял да хване прасенцето. Разборно братлето му и разбрал всичко. И излязъл пред къщичката си и силно му извика: давай, Шушко, давай! С последни сили Шушко влетял през отворената врата. Мушко я затръщнал пред муцуната на вълка и побързал да заключи срезето. Браво, Вълчо! Отваряйте, братленца! Готовте? Хайде, пред къщичката. Отваряйте, братленца! Посрещнете госта! Рекли малките прасенца. Знаем истината проста, заключи вратата си с ключа. Ей, сега ще ви науча, сърдито креснал врата. Силно. Миг след това и покривът изпращял стените. Силно се бързо, братчета, влизайте. Звикнал и той. Едва влезли Шушко и Мушко, Клепушко затръщнал вратата пред муцуната на вълка и после бръкнал ключа. Силно, как си поел? Силно. И духнал веднъж, духнал 2 пъти, духнал 3 пъти. Силно нищо не духаме. Силно. Обаче какво станало тук? Къщичката не помръдвала, а отвътре се чувал сметът на прасенцата. Тогава вълкът ядосан изревал: аз променям правилата. Щом не мога през вратата на къщурката да мина, ще пристигна през комина. Скочил в комина, но плеснал направо в котела с горещата вода. И излетял бързо през прозореца. Отишъл бързо, да не се видял и никога вече не се върна. А трите прасенца завели весело и сговорно в тухлената къщичка и за всичко дружно си помагали и много пели и танцували, защото успели да победят